Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния влог, не, поредното видео от Южна Корея с Ансу, с която в момента се намираме в едно много хубаво кафене и с нея ще си говорим днес само единствено на български и тя ще ви разкаже някои интересни неща, така че нека да започваме. И сега с Ансу. Тук си взехме голяма шоколадова торта, която не си на много голяма и студено кафе. И така изглежда кафето отвътре, кафенето. Има много торти, известно с тортите. И ще пинем кафе! Ето я, Ансу! И сега съм ми казала за задача да ви се представи и да каже някои неща за себе си. И за това... как е живяла в България преди. Да, ще ви обясня малко кратко, защото сигурно сте много любопитни, защо мога да говоря така на български. И първо на първо, казвам се Ансу и се пише НСУ, за тези, които не знаят. И съм на 20, ще съм на 21 след 10 седмици. И съм в Корея в момента, защото ходя на университет, защото съм студентка, да. И какво друго? Когато бях на 6 или 7, отидохме със семейството ми в България и живяхме там в един град, където се казва Кърджали. Мисля, че всички знаят за Кърджали. Хубаво място е. Аз наистина много обичам Кърджали. И пораснах там до... още живеем в България. Няма да кажа къде. Но... да, бяхме там за много дълго време. Даже ходих в училище там. Свети Свети Кирил и Методий. Плюс отец Паиси. До седми клас. И специален поздрав за твоите приятели, да, от това училище. Ако видят, не знам дали ще подня. Да. И... да. След това учих в Германия за гимназия и се върнах в Корея за университет. И така се срещнахме с Дани. Йей! Защото... и писах. Да. За тези, които не знаят, Ани са ми намери канала в YouTube и ми писа и се свърза с мен, за да се запознаем. И в момента и тя също има свой YouTube канал, който ще сложа долу в описанието, за да я последвате. И Ансо, искам да кажеш, как ти се струва живота в България? Как беше? О, това е много трудно, защото... добре. Живота ми в България беше като цяло добре, защото имах приятели, мога да говоря езика и ходих в училище там. Но не знам какво да... но като, защото нали бях корейка и беше малко различно, някои хора или някои в улицата, дето не познавам. Винаги ми викаха като китайка или японка, даже Виетнам. Не разбирам откъде взеха Виетнам, но съм корейка. Интересно. Но беше много по-добре, защото всъщност аз бях много кротка, ли се казва? Много кротка, затова не можах да реагирам с такива коментари, но имах много добри приятели, българи. Имах някои турци приятели, но приятелите ми много добре ми подкрепяха и винаги им викаха или ги всуваха пак. Казаха, тя е корейка. И после Gangnam Style стана много известно и после хората започнаха да разбират, да знаят за Корея. И после K-pop и... fun fact! Много хора ме питат дали обичам K-pop и разбира се обичам, но знам повече за K-pop, защото моята българка приятелка ми представи повече от K-pop. Да. Аз си казах само за K-pop, аз просто изпоменах за K-pop, но тя после ми каза всички тези нови групи и така се запознах с BTS. Наистина, аз не знаех за BTS и тя ми каза, ох, виж, този груп е много добър. Това мисля, че беше в седми, не, в осми клас беше, да.
Те са били известни още тогава, не? Не, тогава не бяха супер известни. А, само... Ага, тогава бяха точно преди да станат, защото там тогава не бяха световно известни, но имаше... Не, 9-ти клас ли беше, не помня. Някъде там в гимназия в началото, преди да станат световно известни, да показва ми Hormone Wars. Знаеш ли го? И това, да. И гледах RM. Пъса му. И всички бяха толкова сладки. Ама ако погледаш сега, изглеждат много като момчета. Те още са. Ами да, но сега имат повече мъж вайб. Е, малко повече, но тогава са не направо момчета. Да. И да. Много обичам българска храна. Коя ти е любимата българска храна? Къпа на баница. Къпа на баница? Да. О, знаеш ли? Боже, да, а даже аз не знам какво е това. Какво е къпа на баница? Баница? Обикновена баница? Просто е баница, но тестото е къпана. Какво? Къпана? Чай! Това името на тестото ли е? Марката? Не. Чакай. Само аз не знам къпана. Не, мисля, че може би греша с името, но къпана баница е когато направиш тестото, домашно тесто. Домашното тесто. И не го слагаш, но това го... Тестото го слагаш във вода и го къпиш и после слагаш слоеве. Никога не съм яла такава баница. Мамо, направи ми такава баница към тебе съобщение, когато се пребра в България. Просто е баница. Просто тестото или слоевете са много по... Дебели, да. Това е като, нали, корейско калгуксу. Имаш куксу, имаш калгуксу. Да. Това е калгуксу версия на баница. Да. Това трябва да го правя. Добре. Да, баница с корейка 101. Шоу с готвене от Ансу. Представяме ви. Искам и да попитам Ансу как научи български. Как ти се струва български? Как го научи? Беше ли ти трудно? Всъщност не беше натурално. Да, натурално. Да. Значи, когато пристигнах в България, вече знаех корейски и английски. Бях на 7 години. Беше много... Нали знаеш, всичко отива в първи клас, когато са на 7 години, но понеже не мога да говоря езика, ме изпратиха в детска градина. Мразя го. Особено времето за спане в следобед. И ти ли? Аз не съм ходила на детска градина, така че не знам това чувство. А така ли? Корейка отиде в детска градина, това ще бъде титела. Това ще бъде съкравията. Но да, ходи на детска градина за няколко месеца. Но имах даже гледачка, дето беше българка и имаше син, дето беше същите години като мен. И това има приятел, дето говори на български и е българи. И гледачка, дето е българка. И бяха като семейство и отгоре на това имах уроци на български. Значи да пиша, да знае как да пиша, но значи единствената причина, дето успях да преживея това, е защото знаех само думата туалетна. Нещо кози, но... И да, това ми беше единствена вид комуникация. Туалетна. Даже не беше туалетна, беше туалет. А, туалет, нещо е подобно. Даже, значи, помня всъщност, когато отидам на детска градина, изобщо не знаех български, и играехме една игра, бяхме всички на Circle. Кръг. В кръг. И имахме топка и трябваше, мисля, че да кажем имена на животни, и някой ми даде топката и всички ми казаха кон. Защото, сигурно, защото е най-лесната дума, но нали... Не разбирам какво казваш, защото всичко е така, чантват, кон. И аз казах кон и го свърших, всички така пряскаха. Но да, така малко по малко, бавничко, научих български. И не беше много лесно, защото родителите ми също не знаеха как да говорят български. А те сега могат ли да говорят да, български? Да, сега могат. Като тебе ли говорят? Не. Ти си по-добре. Sorry, mom and dad. Но...
Да, затова след като, понеже нали бях малка и малко деца учат езици по-бързо, трябваше да... Shoot, what's translate? Блокира. Превеждам. А, да, трябваше да превеждам за родителите ми. Например, когато... нали много... Нали, живяхме един път в една българска стара къща. Не беше много хубава къща, второетажна, но беше много толкова стара и Хазая не обичаше да го прави, че винаги всеки път като вали от тавана капеше много вода. Затова трябваше да говоря с Хазая. Една 7-8 годишна. Не, беше на 9. Що ти била по-добре с българския? Да. Има вода в тавана, и така казахме. Да, има много хубави, така смешни, но и забавни спомени от България. И да, така научих езика. И после в... нали, ходях на училище там. Не в никакво друго специално училище, но българско, чисто българско училище. И да, трябваше като българка да си уча. И винаги майка ми казваше, даже да си корейка, защото си корейка, трябва по-добре да се справиш. И защото не си българка. Амбициозни родители. Да. А добре, а сега липсва ли ти България? Липсва ми. Какво ти липсва най-много? Ами, семейството ми, защото съм още там. Но липсва ми така природата. И храната. Храната. И хората като цяло наистина са много... мили. И много хубавото нещо е, те са много хубави, каква е думата? Не е домакин, това е very good host. Точно бих казала много добри домакини, да, смисъл, да, много приветстващи, добронамерени, добродушни. Да, наистина много са добронамерени, особено момента, когато те канят в техниканата къща, направо ставаш семейство. Това много ми харесва. Да. Няма как да ти е awkward или да не знаеш какво са любите за теб и така говори с тях. Затова сега сме наистина почти като семейство с нашите съседи в България. И даже прекарваме Коледа заедно. Да. Много мило. Да, много мило. Станахме българи дете. Но да, това ми липсва. Просто много хора... даже това ми е малко... така... много блокирам. Тъжно? Мъчно? Понякога ми става малко тъжно, когато даже и българите казват, защо си в България. И... България не е толкова добре, но разбира се, България има си някои качества, дето може по-добре да се подоби, всъщност. Но има много такова charm в България. Да. Ясно. И моля ви се, не ме питайте коя държава ми харесва повече. Дани ще каже същото със сигурност. Да. Но има... да, много хора питаха дали обичам България или Корея повече. Но наистина харесвам и двете държави. Да. И даже когато съм в Корея, даже да ми е толкова удобно това, пак ми се отива в България. Защото всяка държава си има положителни и отрицателни страни, така че да. Супер! Ансу! Добре, сега с Ансу ще ви оставим, защото трябва да си изядем тортата и да си допием кафето и после да ходим... Да направим ли мъкпан? Айде, направи. Ето. Чакай. Стой, да фокусира. Не ще да фокусира. А, фокусира. Ще пробвам тортата. Вече го ядам, затова знам вкуса. Да, вече знаем вкуса. То се вижда, че вече е изядено така доста. Но добре, след малко ще ходим на вечера, така че ще ви покажем и храната и... Йей! Скоро беше рождения ден на Дани. И ако не знаете, коментирайте отдолу Happy Birthday, окей? И взех малко нещо, дано да ти хареса. Добре. Първото нещо, ми е купила някакъв брокат. Чакай. Ще отнеме време, докато го отворя обаче. Ще изглежда като кей-поп звезда, като го сложи. Mm-hmm.
много харесвам буркати. А, не знам, да, да помогна. Не знам дали се вижда в камера, но много блести. Вижда ли? Да. Хубави ногти, by the way. Thank you. О, какво хубаво блещ тук. Какво ще си сложа на очите, че без това нямам нещо. А, добре. Много ми хареса, много е хубаво. Чакай, добре. И това беше хайлайта всъщност. Всичко друго е просто... А, има и... маска за лице. Не съм я пробвала. А, така ли? Това е добре. Хубава ли? Керамайди за... е много добре за кожата, особено за защитаване. И понеже става студено, мисля, че ще е подходящо. И Ферейро! Да! Защото аз не мога да живея без шоколад. Yes! Thank you, thank you! Тук сме с Дани за вечеря. И взехме поличиге. Още другите ни неща пристигат, но докато пристигнат, сега се готви, вари се и вътре в поличиге има спам, нещо като разни шунки или нещо от месо, кремверши, даже има рамен, имаме и изкуствен кашкавал. И после ще си имаме такова друг топинг и ще ви покажем после. Та-да! Вече имаме всичко приготвено. Тук имаме кимчи, имаме сос за тонкасу, дето ще пристигне после. Имаме танмуджи, дето нещо от ряпа. И имаме удон, панчан, което е фиш кейк от риба, но е вкусно. Не мирише лошо. И имаме царевична салата с макарони. Да. И тук имаме Дани. С билите и мъжите и клечки. Да. И идва с урис. И спрайт. Наистина, виж как вари. О, ASMR. Мирише много вкусно. Да. Имаме тонкасу сега. Какво е тонкасу? Нещо като шницел на корейско, да. Японско. Японско. Японски да. Вид шницел. Да. Взех си малко. Ще си сложа още. Ако искате още влогове, следвайте Ансули. Как е? Супер. Донка се е много вкусна. Много е вкусна. Много се вижда. Вкусно ли е? Понеже днеска превземам влога на Дани, да. Ще ви покажа как ям. Защото е много интересно. Всички искат да гледат как ям. Интересно е, че не искат да сте. Имам тук пудечиге и рамен. Ако искате рамен, отидете в Била, продават рамен в Била. Поне където живеех, продаваха рамен в Била. Има че си ми рамен. Много вкусно. Сега ще се опипам. Сега ще опитам тонкас. Просто добре да се справиш, да не дай. Окей, край. Свършихме с вечерята и казваме чао, защото аз трябва да ходя на работа. И да! Чао! До следващия път! Чао! Чао!